Александър Костадинов ни е на гости. С маркетинг и продажби се занимава. Нищо необичайно до тук. Обаче необичайното е, че този човек ще се излезе изведнъж от офиса, от бюрото, качва се на автомобил заедно с свой приятел. И то не какъв да е автомобил, след малко ще го видим. И тръгвате на нещо, което малко хора са се навили да дойдат. Отказали се, разбираме, в последствие. 20 км през Африка. Цяла Африка от север на юг до най-южната точка. Ето, това всъщност маршрута. Е маршрута ви в синьо. Кога тръгваш? От север и стигате до най-южната точка на континент. Да, точно. Точно така. В неделя тръгваме. Летим за Александрия. Там е колата. Надяваме се, че там е вече колата. Изпратихме от Варна. Респективно, надяваме се, че бързо ще я вземем и оттам тръгваме надолу. Как ви хрумна? Защо го правите? Ами много причини са. Може би по-основните, по-важните са първо, че едно подобно пътуване за нас поне излизане от комфортната ни зона. Много терапевтична цел ли има това пътуване? Не терапевтична. По-скоро човек в един момент започва да влиза твърде много в рутина, или поне в нашия случай е така, и започва да се успива. Вие сте двама приятели. Работа, офис, да. Забавление нормално. И това е начин, по който ние малко да излезем от комфортната сезона, малко да предизвикаме самите нас. А друга причина, респективно, е така желанието ни, от една страна, доколкото можем, да поговорим и да запознаем хората с нещата, които са важни за Африка, защото Африка е така много екзотична и има различни легенди в главите на Бога. Ето автомобил, с който ще пътувате, който е специално оборудван. Какво специално? Запознали сте се с този автомобил наскоро? Да, така е. Едно от основните неща, които сме се опитали да направим с него, е да може да издържи през тежките условия, през които ще минем. Ще бъде вашия дом в следващите 45 дни? На практика, да. На практика, да. Сигурността си как ще си обезпечавате? Има държави, говорихме с където само чакат да видят някой да го грабнат за заложник, да не дава Господ, но има и тези моменти. Най-опасната държава, през която минете? Най-опасната е Судан. Може би това е една от най-опасните места в света в момента. Може би извън Ирак, Афганистан и Сирия, може би това е следващата най-опасна страна. Какви превентивни мерки да вземате? Опитали сме се маршрута, през който да преминем, да бъде възможно най-безопасна. Разчитаме на приятели, на познати, които евентуално може да се свържим с тях по част от маршрута. Разбира се, дозата късмет е много важна. Така че... Някой опитали се да ви разубеди от близките ви? Жени, деца? Въобще ли ни нямаше някой, който да каже от близките, от най-близките, давай, супер. Поради простия факт, че наистина е доста така... Притесняват се. Да. Оръжие можеш ли да носиш на такова място? Как стои въпросът наистина със сигурността, защото това е приключение. Миналате през Египет, Судан, Етиопия, Кения, Танзания, Замбия, Намибия до ЮАР. В рамките на шегата, да. Може да си купим, дам сигурно някой калашник. Иначе не, разбира се. Някои от страните е забранено да се внася алкохол, имат специфични изисквания, не можеш да... Мога да помисля, че обиждаш жените с поглед и тогава има примерно 50 удара с камшик. Вие сте проучили обаче какви са нравите във всяка една държава. И законодателство. И в детайли сте влезли. Опитахме се. Uh-huh. Опитахме се. Доколкото е възможно това. Все пак животни ще преминавате и през диви места. Така е. Така е. Каквото може да се предпазвате? Трябва да бъдем... Покрива на джипа. Да, има някои специфични, не знам дали точната дума е правила, които ще опитаме да спазим. Ако имаме проблеми и сме в средата на нищото, ние ще минаваме голяма част от маршрута в средата на нищото. Не трябва да напускаме колата, ще имаме сателитен тракер, който ще може да проследяват и близките, и хората, които се интересуват къде да сме точно в момента. Той ще имате връзка с близките си, почти през цялото. Надяваме се. Надяваме се, сателитен телефон най-вероятно не ще вземем. Така че опитваме да намалим рисковете до възможния минимум. Предполагам, че сте премислили място... за бензин. През средата на нищото няма бензиностанции. Да, имаме и туби. Горивото изобщо как? Да, имаме специални... Закупихме специална фуния, през която трябва да премине това гориво, защото на места просто няма бензиностанция. Връщаш се към някой от селото и вероятно след 10-20 минути някой може да донесе две туби. Кой има вътре, не е толкова. А най-интересното място, което по предварителното ви проучване очаквате да е с най-голямо любопитство, защото тръгвате по Нил, по поречието, после вече не знам през каква пустош. Да. Няма място, където да не е интересно. Ако почнете исторически през Нубийското царство, ще минем и Судан, там където туристи в общи линии няма. Тоест много малко хора са минали, а пък, например, там това, което е интересно, че имат може би към 10 000 пирамиди.
които са много повече на брой, отколкото в Египет, но много по-малки. Къде са тези пирамиди? В Судан. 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 А природата в Серенгети и в другите резервати. През резервата минават Серенгети специално. Да, да, да. Планираме от там да минем, така че няма да има място, където да не е интересно. Казахте, че една от целите е да разкажете за интересния континент Африка и многообразите там. Това означава ли, че ще вземете и камери, и фотоапарати, и след това ще опишете всичко, което ви се е случило? Ами ще опитаме не само после да го опишем, ще опитаме да го опишем в реално време. Mm-hmm. Имаме вече сайт, Twitter и Facebook акаунт създадохме. Стига да имаме интернет достъп. Надяваме се, че през няколко дена поне ще има. Обещайте, като се върнете първо при нас, задойте, ние ще ви стискаме палци, да кажем деня, в който тръгвате, седми или... Неделя. Неделя. 45 дни от неделя нататък. Да, да, късмет на добър път. Живи и здрави. Ви чакаме след около 2 месеца отново тук, за да ни разкажете и покажете всичко, какво което сте преживяхте. Преживели. Благодаря. Да кажем, благодарим ви, да кажем какво ще имаме при Деси и при Сашо на бър...